Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Горещото време продължава. Предупреждение за опасно високи температури е обявено и утре в още повече области от страната, вече 16, за очаквани стойности над 35 градуса. Ще бъде слънчево, след обяд ще се развива купеста облачност, но само на изолирани места е възможно слабо да превали. Максималните температури ще бъдат от 31 градуса в североизточните до около 39 градуса на места в западните райони. Слънчево ще е времето и по Черноморието. В следобедните часове и там ще се развие купеста облачност, но само на отделни места е възможно слабо да превали. Ще духа слаб северо-западен вятър. Максималните температури ще бъдат от 29 до 31 градуса. Температурата на морската вода е от 20 до 22. Вълнението на морето ще бъде слабо. И в планините